никой няма да вземе властта през улицата. И аз съм гарант за това. Ново начало ще го стои. Тандемът Борисов-Пеевски, след като преодолява оплахата от протеста в сряда, се опитва да го принизи. Борисов вчера обяви, че оттегля бюджета. И вие така ще излизате през нощта от Министерски съвет, от Народното събрание, ако има много хора отвън? Или ще излезете да си говорите с тях? Не искате да коментирате? Господин Василев, господин Василев, господин Василев, господин Василев, господин Василев, господин Василев. Така че господин Василев, господин Василев, господин Василев, финансов министър и господин Василев. Госпожо Петкова, ще скажете ли този пагубен за България бюджет? Пеевски ли го писали, вие го написахте? Защото още материал. Депутат. Това е хубаво изречение. Ти се правите, клатите си краката в парламента ли? Пари те ме обичат, а и аз тях. Ние ще ходим където решим. Ето, на камера го казвам. И ще дразним народните представители. Го е извикал, за да му вземе силите и за това шампионът искал да избяга. Обаче няма никакво значение, защото хората вярвали, че е една държава с главно Д. Там управлявали. Хайде в понеделник. От ДПС ново начало. Народен представител, който с нощи на въпроса дали има съобщение. Празник народните представители. Swoboda.